Така, сега ще направим едно ревю на тренировката на Ники за Варна Тролдаун, квалификация номер 1 на дивизия Скелт. Това е AMRAP от 16 минути, където имаме 12 калории на гребен тренажор, след което имаме 10 shoulder to overhead и накрая 8 бърпи to target. Така, започваме с гребния тренажор. Много добре Ники се умя тук да държи през цялото време тренировката на 1100, 1200, някъде 1300 калории за час. Интензитет. Той гребе през цялото време на демпер между 7 и 8. Всъщност влизаше си всеки път между 30 и 40 секунди, между 35 и 40 секунди, тук още от първия рунд. Shoulder to overhead нямаше никакви проблеми. Не е някаква тежест, която като цяло би му създала някакви трудности. По-скоро по-важното нещо беше тук да се движи push jerk, да изпълнява push jerk, а не push press. Бърпи to target и плюс и минус за него. Плюс, защото е нисък и изпълнява бързо бърпи, няма нужда, не хаби много енергия за да изпълни бърпи, лекичък е, нисък е. Минус, защото е to target, трябва да стига до лоста горе. Още в началото на клипа показа, че има горе-долу педя някъде до лоста, но все пак има достатъчно отстояние, за да товари пръстците, което си оказва влияние. Тук влиза вече в рунд номер 2. Свърши първи рунд и започва рунд номер 2. Този рунд му беше много бърз, беше за около минута и 20 и нещо. Даже малко попрекали с интензитета. Това си говорихме след тренировката и аз и той споделихме едно и също усещане. Всеки път, когато снимаме някаква квалификация, без значение за къде. И всъщност, когато е някаква важна тренировка за нас, в началото винаги леко се отдървяме, това е заради адреналина. Отново преминава към shoulder to overhead, никакви проблеми нямаше с калориите. Изпълнява си 10 shoulder to overhead, може би малко по-бързо от необходимото, малко повече бърза, малко по-бавен транзишън, не бърза към смяна на станциите, което пък му дава възможност да почине. Взето до третия, четвъртия рунд и при мен и при него тренировката не се усети. Сега тук вече е на бърпито таргета, тък му ги завършва тях. И да, ето свърши рунд номер 2. Преминава към рунд номер 3. Остават му още 12 минути и 35 секунди. Да, адски много време има. Целта ни беше в началото на тренировката да направим 8 плюс рунда. Като аз бях опитното зайче, минах преди това самата тренировка. Видяхме, че може повече от 8 плюс рунда, т.е. може 9 плюс да се направят, като има възможност да се стигне и до 10. Според нашите възможности, естествено. Сега доста удобна тренировка и за мен и за него като цяло. Няма голяма тежест, няма скил, висок интензитет в самата тренировка, парене в гърдите, леко умора в краката, напълно нормално. Тренировка като за квалификация. Супер се движи, в началото даже бяхме сложили таймер за рунд минута и 40, в която да ни е отправна точка, за да се движиме така в самата тренировка.
В интерес на истината, когато изпълнявах тренировката, си поддържах едно темпо, успях да поддържам едно темпо до 5-6 рунд. Нали, на минута и 35, минута и 40, нещо такова, където не бях много изморен, но изведнъж тренировката, както казах, те удара рязко в 5-6 рунд и оттам нататък вече си започва самата тренировка. Тук в началото имаше, в началото на четвъртия рунд, тъй като е направил вече 3, в началото на четвъртия рунд имаше лек проблем с гребния тренажор. Изписа грешка, нещо подобно, но когато продължиш да гребеш, след това грешката се изчиства и няма никакви проблеми. Темпото на гребане не му пада. Малко побаване в транзишъна към гребния тренажор, вкарва единия крак, другия крак, тогава почва да гребе малко по-бавничко е, но аз си мисля, че с този си резултат няма да има проблеми за класирането. Макар, че ще има доста голяма конкуренция там, на Варна, си мисля, че на тази тренировка общо взето може да извлече, може и да успее да стигне до 10-я рунд, да завърши shoulder to overhead на 10-я рунд, който пак е 9+. Леко започва да се бави на бърпитата. Тук се натрупа вече умора и от гребния тренажор, не му е лесен много на него. И от shoulder to overhead, малко ли много използва краката. И бърпитата почнаха да му падат като темпо. Вече завършил четвърти рунд, започва пети рунд. Сега много е важно тук, вече след като е изморен, да изпълни хубави бърпи to target и да докосва добре самата цел, лоста в случая. Понеже най-бавното упражнение за повечето хора би било бърпи to target или там те биха отпуснали малко гъста, просто защото ако си по-едър, по-висок, по-тежък, това ще ти е най-временкото упражнение. При него не е така и той може да си позволи да държи висок интензитет тук. Shoulder to overhead. Ето, става по-ефикасен. След като вече е изморен, става малко по-ефикасен в shoulder to overhead, влиза малко повече, не използва толкова раменете, тъй като вече те са поизморени. Много е готино чувството. Точно затова казваме на нашите клиенти, че от време на време е нужно някои от скиловете да се прилагат, нали, трудните ни скилове да се прилагат в тренировка, защото тялото си намира начини да ги направи по-ефективно и да спести повече енергия вече след умора, по време на умора. Остават 7 минути и 30 секунди. Свърши петия рунд, започва шестия рунд, страхотно време. По всичко личи, че ще успее да направи 9 рунда минимум. А вече колко ще успее да извлече от 10-я, всъщност ще е много важно. Също ще е много важно нещо. Тук в тази тренировка имаше условие гребният тренажор и щангата за shoulder to overhead да са поставени една до друга, за тях да бъде поставен лофта за набиране. Можеше перпендикулярно, можеше успоредно на щангата, както искаш. Ние предпочитахме да сме перпендикулярно, т.е. да сме успоредно на щангата, за да може да се вижда докосването на гърдите до земята и докосването на пръстите към лоста за набиране. Така, вече шестия рунд. Тук движението на щангата става малко по-трудно и тук му бях дал съвет да се опита да диша горе, да използва горното положение или
горната фаза на движението, на тласкането да почине на върха. Т.е. да вдиша, след което пак да издиша, пак да вдиша горе, малко да свали пулса. Имаше един-два много репа на бърпито с докосване на лоста, но Ники си ги отигра след това. Бях му казал, че е много важно, защото това нещо ще го следят доста изкъсо и като цяло тук ще има много репчета. Влизаме в рунд номер 7, остават 5 минути и 30 секунди, адски много време. 5 минути и 30, ето сега ще видим седмия рунд как му върви. Тук вече може би е с някъде пулс 160-170, може и нагоре да е. Не сме се следили нито аз, нито той с мониторинг, пулсомери, всякакъв вид часовници и така нататък. Просто ще да ми бъде интересно, понеже в края на тренировката и аз и той вече бяхме доста изцедени и той дори когато свърши просто падна от тренажора и умря там на място. Така, shoulder to overhead, хоп. Тук има някакво push преси, защото вече е много изморен, седми рунд е. Тялото започва лека по лека да се стяга в някои от движенията, мъчейки се да компенсира, всъщност тялото се натоварва доста повече така. Нещо, което всички сме стигали като момент на умора, където вече мозъка не контролира тялото и се получава едно такова леко залитане в движенията. Хоп, тук има много реп, докосва. При бърпито таргета, ако случайно не сте си разчертали долу ръце на земята, за да видите къде да слизате, съответно за да скочите горе без да погледнете, всеки път ще трябва да гледате към моста, което също е доста изморително. Слизане, поглеждане нагоре, поглеждане надолу, цялото това нещо с пулс 170, 180, 190 дори е някакъв тежък нокдаун за мозък, понеже няма вече кислород и се получават едни такива замайвания, нещо страшно е. Така че, ако можете да си начертаете преди това ръчички къде да лягате, просто скачайки нагоре, просто да потърсите лоста, а не да гледате нагоре, би било най-добре. Така, той го свърши за минута и 50, някъде минута и 40, това пропуснах да кажа. Седмия си рунд, тук започна 8-мия си рунд, направи гребането. Shoulder to overhead по-добре от преди малко, може би вече се е усетил, че това няма да му помогне и е вкарал повече мисъл. Изпълни си 10 shoulder to overhead, преминава към бърпито таргета. Може дето няма да намерите много разлика между първия и предпоследния му рунд. Което е много важно. Това означава, че е успял да се разпредели. Ники се готви по Мейхем. Това е едно от състезанията, които му следват през този състезателен цикъл, годишен състезателен цикъл. Освен на кросфит ходи на щанги състезание, даже на републиканско беше, тъй като е много лекичък. Спрямо килограмите си вдига абсолютно доволно тежести. Всъщност той тежи 63-64 кг, може би е сега. Много е лекичък. И за да придобиете представа, нали, какво всъщност се случва при него,
63 кг на 1,60 м и малко, може би 1,60 м. Много е нисък, много е лекичък. Общо взето, когато има гимнастика, когато има бодyweight упражнения, това е неговата истинска сила. Завършваме 9-я рунд, като му остават още няколко репа, да, приключи с shoulder to overhead и преминава към бърпито. Тук вече, макар че изглежда, че има доста енергия, вече е на предела на възможностите си. Тук го наблюдаваме и аз и Джамби и му казваме: внимавай на бърпито таргета, гледай да имаш хубави репове. Оп! И ето го и последния. Тичаме, има точно 10 секунди от хващането на дръжката, за да направим максимален брой калории на 10-я рунд. Има 3, 2, 1 и време. Мисля, че направи 3 калории. Това беше Ники с квалификацията си за Варна Throwdown.